кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Състезател на спортен клуб по борба БИРЕАЛ град Сандански е спечелил трето място на държавно лично първенство за мъже в Стара Загора. 18-годишният Слави Стаменов тренира борба от близо 7-8 години и е възпитаник на спортно училище град Сандански. Той е един от най-активните и успешни състезатели на клуба по борба от Сандански. Печелил е множество медали и призови места от състезания и турнири. Ето и повече за успехът му от първенството от неговия треньор Янко Ханджийски. Мога да кажа, че съм доволен, защото знаем много добре, че миналата година момчето имаше контузия, менискус, много скорошно възстановяване и връщане на тепиха, стана тогава втори на шампионата, след което взе участие на световното поради отказане на неговия главен опонент в категорията Бинков от Средец. Като сметнем колко тренировки са направили, база, която са направили, значи похвално е за толкова кратко време, което са направили като сила и като техника, значи това е 150% мога да кажа от това, което мога да изискаме ние от състезата, така че е дал всичко от себе си, постигнал е трето място за наш клуб и за града и мога да твърда, че знаеме много добре в борбата как стоят нещата, че има доста хора, които са от Дагестан и там вече съвсем различно нивото на състезателите. Тези руснаци, които се борят за България, има в 4 категории руснаци, които няма кой, виждаме, че последно време от българите, които излизат от възраст юноши, от кадетите нагоре, където излизат, няма как да се противопоставят, защото няма база за сравнение. Знаем много добре руската школа, целият свет се съобразява с тях, защото са най-добрата школа, смея да твърда. И да си подгласник в техните категории е абсолютно похвално. Значи имаме, все пак има някакво ниво още борбата, има надежда да се променя, но тук вече трябва да има стратегия вече на самите федерации, защото няма как ние да разчитаме да се случи чудо. Участие в държавно личното първенство в Стара Загора клубът е взел 6 състезатели. Всеки един се постара и просто са много силни категориите. Има много голяма конкуренция и там говорим за по 2 точки, примерно разлика, 1 точка и който е съумел да се изгради правилната тактика, той печели срещи и продължава напред и завоюва най-високите отличия и си взима следователно шампионската титла в неговата си категория. Всеки се е постарал, очакваме да състезание след 2 седмици. Следващи седмици сме с възраст кадети в Горна Оряховица и след това сме с юношите в Сливен. Да им пожелаваме да се справят на добро ниво, да са здрави, да не се контуз, да не са болни, защото 3 дни от залата ти коства 1 месец тренировка, така да го кажем. Връщаш назад на още 200 пала и трябва ползва на вакс и много трудно се получават нещата. Защото вече възраст юноши си е сериозната възраст, която вече навлизат мъже и там е най-сериозната работа. А състезанието на мъжете е едно мерило за тези, които са били за първа година участници в възраст мъже, да видят на какво ниво са, да видят борбата от възраст кадети юноши, да я сравнат с мъжката борба, вече да се поставят там, да видят, че няма място за подценяване и трябва да се набляга на много на физиката, на кръгови тренировки, интензивни тренировки и вече тактическите разиграна под формата на борби. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.